Още двама души от село Такач са сред новите заразени с коронавирус през изминалото денонощие в Шуменско. Те са контактни на установените по-рано болни в населеното място. Третия случай, отчетен в Националната информационна система, е руски работник от строителите на газопровода, настанени в лагер в Нови пазар. За него това е втора положителна проба, уточняват от здравната инспекция. Има и четвърти случай на коронавирус, който обаче ще бъде отчетен утре, тъй като положителният му резултат е излязъл късно с нощи. Той е лежащо болен пациент, който е имал симптоми на инфекцията и му е бил направен PCR тест. Продължава лечението на приетите вече 11 пациенти с COVID-19 в Шуменската болница. Мъжът, поставен на изкуствена белодробна вентилация, е без промяна в състоянието. Директорът на здравното заведение доктор Димитър Костов съобщи, че двама от болните с COVID-19 са напуснали лечебното заведение по собствено желание, въпреки че са били в увредено състояние. Това са фелшерът от едното от селата с заразени в община Венец и неговата съпруга. Двамата са поставени под карантина в дома си, каза още доктор Костов. В страната новите случаи на коронавирусна инфекция са 51 за изминалото денонощие. Изследваните през денонощието проби са 1794. 44-годишна жена от Нови пазар, поставена под 14-дневна карантина, не е изпълнила задължението си да не напуска жилището си и е нарушила, съобщават от областната дирекция на МВР в Шумен. Полицейските служители са установили, че около 8 часа вчера сутринта жената е била в Шумен. За извършеното престъпление е образувано бързо производство. Малко над 336 000 лева е сумата събрана до момента по сметката на дарителската кампания «Помогни сега». Оползотворената сума около 332 000 лева, наличните средства във фонда към момента са 4 000 лева. Благодарение на частните и корпоративни дарители, Шуменската болница вече разполага с допълнително оборудване, материали и консумативи за защита от COVID-19. Очаква се скоро да пристигне и поръченият през фонда респиратор. За да бъде гарантирана по-добра защита на пациентите и лекарските екипи, със средства от фонда бяха извършени строително-ремонтни дейности в инфекциозното отделение на болницата. Така заразените с коронавирус са напълно изолирани от останалите пациенти в рамките на отделението. Помогни сега може да стане помогни си сега. Всеки един от нас може да се окаже в положението да има нужда от медицинска помощ, смята шампионката по колоездене Анелия Карагюзян. Тя отдели от своя семейен бюджет, за да помогне на Шумен в борбата срещу коронавируса и призова шуменци също да се включат с дарение. 112 са свободните места за прием на първокласници в 6 от общо 11 шуменски училища за следващата учебна година. В останалите 5 към момента всички места са попълнени. Данните са публикувани чрез електронната система за прием. Информация за свободните места може да се получи и в училищата. На 16 юни, вторник, от 10 часа системата за прием отново ще бъде отворена, като родителите могат да подават или редактират документи за второ класиране. Крайната дата за затваряне на платформата е 18 юни в 23 часа и 59 минути. Резултатите ще бъдат обявени на 22 юни до 17 часа. Ново заявление подават децата, които досега не са кандидатствали за прием в първи клас, както и тези, които са били класирани, но не са записани в училището, в което са приети. Родителите, чието деца не са приети, трябва да редактират посочените желания в подадените вече заявления в съответствие с обявените свободни места, като се запазва първоначалният регистрационен номер. 35 точки съдържа дневния ред на предстоящото редовно заседание на Общинския съвет в Шумен, реши консултативния съвет. Очаква се сесията да продължи през целия ден, тъй като голяма част от темите за обсъждане са промени в наредби и правилници, както и годишни програми за развитие на туризма и читалищната дейност. Ще се решава и дали да бъде ограничено движението на моторни превозни средства в определени часови пояси на панорамния път от паметник Създатели на българската държава до Шуменската крепост. Ние сме 24 часа граждани, тъй че няма как да ни се ограничат правата на придвижване. Първо поискване пред съда и ще падне това нещо. Това е глупост за мене. Още повече това накърнява усилията на старите управленци на Шумен, които прокараха този път цената на партийни наказания.
Съветниците бяха единодушни, че решението им не е меродавно, но могат да вземат становище по въпроса. Искаме становище на общината. Да, така е. Реално си в прерогативите на кмета. Абсолютно. Просто като обсъждане, като мнение. В дневния ред са включени и питания за осветлението на улица Антим Първи, поддръжката на зелените площи и за сметището за строителни отпадъци на съветника Добромир Драев, както и за сметоизвозването по селата от Даниела Русева. Въпреки отпадането на маските от днес, на сесията на 25 юни ще има предпазни мерки. Вие виждате, че епидемиологичната обстановка и в страната, а и в Шумен не е особено благоприятна. Затова, може би, бих искал да ви призова. Сега тук всички сме гледам без маски, аз дори махнах моята. Но на сесията е желателно, който има възможност и който смята, че е добре да се предпази в хода на работа, където сме близо един на друг работим, да се използват маски и други средства за защита. В началото на заседанието ще бъдат връчени звания на новите почетни граждани на Шумен, професор Добрин Добрев и полковник от резерва Димо Тонев, тъй като заради пандемията традиционната тържествена сесия не се състоя. Националният осигурителен институт ще извърши и на 30 юни този месец още едно второ плащане на паричните обезщетения за безработица. Вчера над 140 000 души са получили парите по сметките си, които са в размер на над 54 милиона лева. Всички останали ще получат обезщетенията си в края на месеца. От НОИ уточняват, че общо над 30 200 души са подали заявления през месец май тази година. Месец по-рано те са били над два пъти повече. Телевизия Шумен припомня, че това е втори поред месец, в който Националният осигурителен институт определя две дати, на които да извършва този вид плащания. Капачки за бъдеще с национална кампания. Всички, които желаят, ще имат възможността да предадат събраните от тях количества капачки, които да бъдат превърнати в апаратура, която да помага на детските и родилни отделения в България. Инициативата ще се проведе тази събота, 20 юни, в 15 града от страната. В Шумен капачки ще се събират от 10 до 14 часа в шоурума на улица Васил Левски 6. Инициативата, която започна преди близо 3 години, успя да подмени най-старите ковьози в 22 общински болници. До момента тази апаратура е помогнала на стотици бебета. Кампанията продължава да помага, като през 2020 година е дарила медицинска апаратура в други 10 болници за родилните и детски отделения. До момента са рециклирани над 260 000 кг пластмасови капачки, като 100% от събраните средства са отишли за дарения, припомнят основателите Мартина Йорданова и Лазар Радков.